виждате. Както виждате, имам с един огромен динозавър тук, който стана много голям. И да. И е по-голям от моят приятел. Така че хора, да. И сега пак ще путна клипчето. Така че, да. Хора, върнах се и тук що взех едно ново нещо, както го виждате. И тук сега ще го направим моят динозавър по-огромен, както го виждате. Да, знам, че е много огромен, хора, ама да. Добре. Моят динозавър е на левел 7. Така че да. И това ще купим. И след това да отидем и тук. След това и това малко да го направим малко по-добре. И хора, сега пак ще пусна клипчето. Окей, хора, върнах се. И сега нека да продължаваме да играем тази готина игра с динозавъри. И да. Моят динозавър е на ниво 13, хора. Така че да. И моят динозавър тук ще е станал на левел 14, което е добре. И да. Сега ще продължаваме да ги вземаме и тези. Хора, ако и вие искате да пробвате тази игра, казва се Feed Your Dino. Така че може да влезете в тази игра и да играете. И да, като цяло. Аз имам фърнесес. Окей, хора, и аз имам хамбургери, както моят приятел тук ще каза, ако го чухте. И сега пак ще пусна клипчето, така че да. И да, после. Окей, хора, върнах се и нека да продължаваме да играем. Да. Има куп. И да, като цяло, хора, може да влезнете в тази игра. И може да имате шанс да се срещнете с нас, така че да. Окей. Що? Играй, брат. Окей, хора. Ще продължавам да играм тази игра, но за съжаление моят приятел няма да го има. На Roblox. Окей. И окей, хора. И сега пак ще го пусна. Така че да. И хора, върнах се и докато бях спрял клипчето, бях си взел едни неща, бях си взел то принтер, тук имаме това нещо, нуклеар, както виждате, и сега ще го направим по-добро и като цяло ще правя много пари и така. И хора, върнах се. И аз тук що взех още неща. И сега в момента апгрейдваме това нещо тук, както виждате. И да, като цяло. Просто си я апгрейдвам. Значи степовете са страшно вече. Не ми дават много повече. Не ми трябва 1 билион, не ми дава 1 билион. И окей, хора, да продължаваме да играем тази готина игра. И да.
И хора, тъй сега ще пусна клипчето, ще се срещнем отново, когато взема, когато продължа, когато купа следващото нещо. И сега ще отида да ви го покажа. Сега отивам към него. Плазма кукър. И да, хора, ще се видим после. Айде. Окей, хора, върнах се. И нека продължаваме да играем. Окей, хора. Това беше моят приятел, който говореше, ако се очуте, такова беше. На тебе беше. И да, хора. Нека продължаваме да играем. Брат, аз бях включил нещо на клея. Нека да апгрейднем и това, че ще ме накара да съм доста опнат. Да, ама как? Как ще го направим, като тебе няма да те има? Окей, хора, за сега ще спре клипчето до тук, хора. Така че от мен чао и ще има